Аз съм пристрастена. Не мога без да вляза в някой апартамент. Ми заповядай да се види много. Много е хлъзгава. Направо. И даже е много мека на пипане. Не ме е страх. Айде, тръгвай. Уважаеми зрители, ето тази врата, която на пръв поглед изглежда много простичка, просто защото е безцветна, разделя всъщност нашата трапезария и кухня от антрето. Тук изглеждаме като в някакъв космически кораб или айде да не е космически кораб, но да е самолет. Румене, много искам да наблегнем на тези плоскости, защото от една страна са много лесни за почистване, т.е. те са хлъзгави. От друга страна нямаш курене, няма боядисване, няма рубуване на цвят или на самата стена, каквато е. От каква материя са направени? Ами, те са от мебелни плоскости, самите врати също са изработени от тях. MDF е наименованието на материала, който се боядисва, после в какъвто цвят поискаш. Нещо това много бързо мина, какво трябваше да кажа? И плюс това навсякъде има скрити шкафове. Завъртам се един път и влизам в една от стаите. Влизам. От цели кабинет. Влизаме в кабинета. Тук е много хубаво. Въпреки, че стаята е мъничка, се вижда, че има място за всичко. Стаята е малка, да, тя е основно за работа и в нея имаме тази система, която е много интересна, защото можеш да си я преконфигурираш както си поискаш. Тези рафтове се местят. Тоест, говориш за тази етажерка, да, тук, нали, да, така? Да, точно така. Тя е от какъв материал? Това метал ли е някакъв или е... пак е ПДЧ плоскост? Да, пак са мебелни плоскости, иначе другите детайли са метални. Всъщност тази тежерка може да си слагам тук, да, тук, можеш, тук, тук да, и да си направя, да, както искам пространство. Да. Според това какво ще слагаш по рафтовете, можеш да си ги съвсем точно да си ги курдисаш, както си. И ето я нашата стена хармоника, която отново присъства тук. Да, но тук е в един много по, нали, успокоен дизайн, така да го кажем, защото сме го ползвали вече не като акцент, както в дневната, а просто като един интересен фон за библиотеката. Този стол някъде съм го виждала пак. Този стол е абсолютно същен като трапезарните столове, просто е в друг цвят, естествено. Ако се съберат повече гости в трапезарията, за да са еднакви столовете, се взима от тук. Само че това бюрце ми се струва интересно от една страна. Румене, какво му е интересно? Всъщност тук са интерпретирали класическото писалище. То е облечено с гьон цялото. С какво? Гьон, кожа. А. Много комфортно за писане на него. Ето тук нашият оператор съвсем ясно може да види, че горната част всъщност е този гьон, кожа, а долната част е метална. А какво има тук, само аз и знам. И ето ни в следващата кабинка на екипажа. Това е спалня. Тук си във спалнята. Ех, Румене, Румене, твоя почерк се личи навсякъде. Веднага виждам стената. Да, това е един малко по, да се каже, лайт вариант на предния бетон. Това са такива готови плоскости, които са композитен материал, пак са съставките на бетона, но и премесени дървесни частици. И всъщност те имат един такъв, всяка си има собствен рисунък. Но моля те, кажи ми какво е това нещо? Какво е това? Ето вижте, те могат да се движат. Всъщност това са две възглавнички, които заместват таблата на спалнята, нали? Тази тромава и огромна досадна табла. Да, това е една много хитра система, където веднъж има скрито осветление, отделно тук може да се зареждат телефони, може да се пуска музика, може да си закачаш слушалките, например, ако искаш да си ги включиш. И отделно можеш съвсем свободно да си конфигурираш облегалката на, да, спалнята. Тоест, аз искам да се облегна тук, да речем, че там има телевизор, добре. Обаче искам да се преместя към партньора ми. Ето, премествам се. Ето. Може и да ги слепиш двете, можеш... Много е практично! Да. А освен всичко останало, се им махат изключително лесно. И пак може да си ги сложите. Добре де, ама сега виждам тук една червена масичка, която отново е много интересна и много интересно съчетание. Това е метал, долу... Оп! И мозайка. И е червена. Да. А нашата спалня е сива.
хем е акцент, хем е едно такова прегоряло червено, което пък нали не го прави много остро и да. Тивед е много, много хубаво прелива в тези сиво-кофяви тонове нататък. И всъщност тези маси са страшно удобни, защото те са на един крак, който е ексцентричен и можеш съвсем така да си я придърпаш към леглото, за да си примерно си пиеш кафето тук. Разбрахте. Тоест сядаш си, пиеш си, да, или си лежиш, така. Да. Ако искаш така, всъщност кой както иска. Добре, ти така и така си до много готиния гардероб, бих казала, защото той е с врати, които са безцветни. Моля, презентирай. Да, вратите са безцветни и по този начин отнемам от обема на стаята, защото виждаме нали, една дълбочина зад тези стъкла. Тоест, момент, извинявай, че те прекъсвам, но не искаш да кажеш, че ако използваме стандартен гардероб, който е с матови стъкла или плоскости, така се отнема от пространството. Тези затваря, да, докато така оставаме всъщност тези 60 см, които се крият зад вратите, дори когато са позапълни с дрехи, те остават видими и си остава ясен обема, нали, който седи да. Зад това нещо. Само трябва да внимаваме да не пренатрупаме и да не е всичко. Е, трябва да го подрежда. Манджа с грозде вътре. Да, трябва да, да се подрежда. Макар че то все пак е матирано, така опушено е стъклото, нали, не е прозрачно, всичко е на показ. И то е много удобен, защото на метални рамки с. Опушено стъкло и тук интересното, което при него е, че вратите се отварят на 180 градуса, абсолютно прилепват до другите, така че имаш функционалността на един пъзгаща се врата. Да. По никакъв начин не ти пречат вратите тук, така че съвсем спокойно си ползваш чекмедже. Да. Е, скъпи зрители, аз си взех дневната доза от ровичкане, бъркане, разпитване и така нататък. А Румен бе така добър да ми инжектира двойна доза идеи. Хайде, чао и до следващия път!